Здравейте и добре дошли обратно в канала ми. Днес снимаме втората част от поредицата оценявам и реагирам на вашите ногти, така че нека започваме. Напомням, че вече приемам снимките, които ми изпращате само по имейл, тъй като качеството е доста по-високо. Затова имейла ще изпишем на екраните ви, както и в описанието. Първите ногти, които са ми изпратени, са от момиче, което казва, че няма изкаран курс. Моделът е много як. Моделът е много як и супер много ми харесва. Има съвсем леки забележки по дизайн, не по дизайна, по самия модел. По самия маникюр, съжалявам. По-скоро това, което мога да кажа, е, че може би на някои от нокъчета им липсва малко дебелина. Може би още маничко апекс може да добавиш на някои от ногтите. И едното ти котре френски е леко зацапан. Това са вече много тънки детайли. Overall маникюрът ти изглежда страхотно и е много хубав. Дизайнът е много як. Така, вторите ногти за днес са малко интересни. Не искам да прозвуча грубо. Просто имам опасения, че тези ногти не са реално правени, ми са лепени. Момичето просто ми ги е пратило и ми е казало, че това са третите ногти, които прави, но показвам ви естествено и снимките. Може сами да видите, погледнете палците. Пак казвам, може би аз греша, може би аз не съм права, докато човек, който в 8 клас е лепил ногти, това според мен са взети ногти от левчето и са залепени върху ногти на въпросния клиент, затова няма какво да кажа. Момичето после може да се свържи с мен, ако твърди, че не са лепени, аз нещо не виждам правилно. Ще ги оценим втори път, ако трябва, но да, това за мен са лепени ногти. Така. Третите ногти са на момиче, което е на 15 и прави ногти. Ще опитам да съм максимално мила и не искам да обиждам никого, но сега като видите снимките ще разберете за какво говоря. Мила, ти си на 15 и правиш по-хубави ногти от половината колеги, които съм виждала да работят. Честно казано, когато разгледах снимките, бях повече от потресена колко прекрасно изглеждат тези ногти. Сега от първите ногти, които виждам, те са перфектни. Буквално мога да кажа само като забележка на безимения, че квадратът ти е малко по-свит отколкото трябва, но аз все още съм много приятно изненадана как изглеждат. И вторите ти ногти, които са опит за екстремна дължина, доколкото разбрах един от първите ти опити. Да, аз вече мога да кажа, че забелязвам някакви много дребни детайли, които лично аз бих изпипала, но ти си на 15 са просто прекрасни. Примерно мога да ти кажа малко повече да буфираш кожичките, много малко, защото виждам много малки стърчащи детайли, но това се оправя много лесно. И другото, което примерно на мен не ми харесва, е формата на ногтите, тъй като ми е много обла за тази дължина и изглежда малко странно, но пак казвам, иначе са прекрасни. Лично аз, според моя вкус, бих затъпила тези ногти повечко или бих ги заострила, за да не съм в такова междинно състояние, защото ми е малко странно, но иначе са наистина прекрасни. Продължаваме в същия дух. Аз не знам, ако на 15 правиш такива ногти, на 20 колко добра ще си. Четвъртите ногти са ми пратени от момиче, който не ми е дало никакъв контекст. Не знам на колко е, не знам тя ли си ги прави, не знам някой друг ли и ги прави, но все пак ще ги оценям. Първо искам да кажа, че моделите, които си ми пратила, са много красиви. Оценявам ги, но определено виждам забележки и грешки. На първо място, ногтите си една идея по-тумбести, отколкото трябва. Материалът ти не е разпределен много равномерно. Не е в голямо количество това нещо. Много бързо може да се оправи, ако хубаво си обръщаш ръката, когато изравняваш самия материал и изпилваш излишното. На първата снимка много добре може да видим на на средния нокът. Може да видим това, за което говоря, че е по-тумбест, отколкото трябва. Докато показалецът ти пък е някак плосък. Ако забелязваш, имаш изключително много материал в зоната на кутикулата, докато тук надолу по самата дължина на ногтите ти материала се едно хлътнал и липсва, и в свободния край пак се получава някаква изотина, с едно ногтите ти върви ето така. Това не трябва, разбира се, да е по този начин, трябва да имаш хубава плавна структура. Какво друго? Така. От втората снимка, която си ми пратила, мога да кажа, че все по-добре започва да изглеждат ногтите. Това, което виждам аз като грешка, безименият ти е по-дълъг от другите ногти, не трябва да е така. На показалите се вижда, че формата ти не е много добре направена. Все едно единият ти, левият ти свободен край върви малко по-накриво, отколкото трябва да бъде. Единият ти показалец е по-дълъг от другия. Това не трябва да бъде така. И на единият показалец, тъй като е по-дълъг, формата изглежда по-правилна. Това също не трябва да е така. Трябва да се стараем ногтите да са максимално еднакви. Това, което правя аз винаги при моите клиенти, че когато ми хвана двете пръщчета на различните ръце, ги слагам едно до друго, сравнявам ги
и се старая да изглеждат максимално перфектни и максимално еднакви. Ясно е, че понякога нокътната плочка на единия нокът е по-дълъг отколкото на другия, но все пак overall трябва като погледнете ногтите да изглеждат с еднаква дължина. И третата снимка, която си ми пратила, моделът е много хубав, но отново виждам забележки. Погледни си безименния нокът. Когато погледнеш на снимка резултатите от твоят маникюр, много добре можеш да видиш къде е допуснала грешка. Ако се вгледаш хубаво в безимения, ще видиш, че той е доста неправилен квадрат, за разлика от другите ти останали ногти. Като цяло, това е. Справяш се добре. Имаш много малко детайли, които трябва да изпипаш. Според мен, когато наблегнеш на тези неща и ги изчистиш от към грешки, работата ще бъде просто перфектна. Петите снимки са от момиче, което ми е казал просто, че прави ногтите на своите приятелки с Gel X Tipsy. Първата снимка е много размазана, не мога да кажа много, освен че квадратът определено не е правилен. Липсва ти правилната структура и апекса. Много са плоски ногтите, заради това, че са плоски, естествено липсва и апекс. И някакси в свободния край изглежда доста по-широки заради френски, тъй като най-вероятно не ги обръщаш да изравниш. И свободния край става много широк заради натрупването на материалата. И вторите ногти, които си ми пратила, кожичките трябва да се стараеш да изпипаш повече и да си разпределиш материала правилно. На палеца много добре се вижда, че апексът си хвърчи някъде в почти средата от нокътя. Показалеца е малко странна форма, по-дълъг е от средния. Да. Имаш нужда просто да си поправиш малко структурата на нокътя, но предполагам, след като правиш ногти на своите приятелки и не си професионалист, не наблягаш толкова на тези неща, затова мога да ти дам съвет, просто когато изравняваш с гел отгоре върху типсите, обръщаш ръката, изравняваш хубаво, печеш, след което ако му нужда някъде пилиш, не се притеснявай, по-добре да се поизглади ногти отгоре, не е страшно да изпилиш нещо. Следващите ногти са ми пратени от момиче, който на 17, казва, че е от Петри, че се занимава с това вече от 2 години и всичко е започнало от любов към рисуването. Казва, че още вижда грешки в работата си, особено когато клиентките отказват да изправи ногтите им и че ужасно изглежда, когато не са изпилени отдолу, но няма какво да се прави и също така казва, че аз съм засягала тази тема преди. И след това ми е написал много сладко съобщение, че съм истински професионалист и ми се възхищава много. Благодаря ти много. Първите ногти, вау, много са красиви. Аз искам така да си зумна отблизо, хубаво да ги видя, но това е много красива птичка, еха. Много яко, аз не мога да рисувам така. Така, тук ще се позволя да съм много по-критична, може би, отколкото на другите момичета, които ми изпратиха снимки, защото аз разгледах твоята работа и тя е буквално перфектна. И има много малки дребни детайли, които лично аз бих оправила при теб. Точно защото работата е толкова перфектна, ще съм много критична, защото си буквално готов професионалист, който има нужда да изпипа много малки дребни детайли. Снимката, която съм пратила, е уникална, рисуваш повече от прекрасно. Всичко е страхотно, но безименият ти визуално изглежда поне 1-2 мм по-късно от другите ногти. Показалецът ти не бива да е по-дълъг от безимения. Ногтите са уникални. Не знам наистина какво друго да кажа, освен това като забележка. Много са красиви. Другата ми забележка е, може би, че палецът изглежда все едно расте леко надолу, но това го давам на това, че си ми казала, че твоите клиенти понякога отказват да им справяш ногтите. Тоест, ти знаеш, че това трябва да бъде оправено, но твоите клиент не ти позволява. В случая ти не си виновна и няма какво да направиш и аз много добре го знам. Вторите ногти, които съм пратила, няма какво да кажа. Да, може би има 1-2 мм ногти, които могат леко да се повдигнат нагоре, но нищо друго нямам какво да кажа, освен това. Прекрасни са. Третите ногти. Никакви забележки. В смисъл, те са перфектни. Разбираш ли? Буквално нямам какво да ти кажа за тези ногти. Те са прекрасни. Аз виждал съм преподаватели в сферата, пак не искам да звуча грубо или нещо, не искам никой да се обижда, но момиче, ти правиш по-перфектни ногти от половината преподаватели в България. Няма какво да ти кажа. И последните ногти, които съм пратила, отново прекрасен резултат. Но точно защото ти казах, че съм много критична към теб, тъй като си голям професионалист, мога веднага да ти кажа нещо, което може би много хора няма да забележат, но аз съм човек на детайлите, имам окъра, забелязвам такива неща. Средният ти, от така като го погледна, може би се пада дясно или ляво, не искам те бъркам, 2 мм слиза малко по-надолу, отколкото другата ти страна. Това се прави много бързо, но аз го забелязвам, най-вероятно ти си го забелязала, тъй като видях, че имаш окол към детайла. И също така бих ти казал за палчето, много е красив, тънък, хубав нокът е, но това, което мен лично ме дразни, е, че отдолу ти се вижда много голяма част от гела и лично аз това, което бих направила в такъв случай да го коригираме, или
леко, даже всъщност да, бих може би лакирала съвсем леко отпред с бегичкото, за да не изглежда така, да се вижда самата такова част на гела. И бих изпилила още малко, съвсем леко долу с накрайника, за да може тази част отдолу да стане толкова тъничка, че да не прави такова голямо впечатление, да не се вижда така грозно разликата между гела и белия цвят от френския. Но като изключим тези две забележки, ногтите са перфектни, буквалния смисъл. И пак казвам, това са две забележки, които дори не са толкова важни, ти можеш да не ги поправяш, но тъй като си изключителен професионалист, аз съм длъжна да ти ги кажа, за да може работа да ти е на 200% перфектно. И последните ногти за днес. Трябваше да включа нещо малко по-травмиращо. Момичето просто ми ги е пратила, поискало мнение. Изобщо не ми харесват. Предполагам, не си ги правиш сама, маникюристка ти ги прави, такъв контекст усещам, така ми подсказва вселената. Палецът ти не е добре, формата не е както трябва. Това предполагаме трябва да бъде формула кофин, нищо общо с формата. Свободният ти край е изключително стеснен, това е грозно. На палец най-вероятно, така като гледам, ти е предпилена точката на растежа. Средния встрани има някаква бапунка, която май изцапан гел върху твоята кожа. Показалеца той е трета различна форма. Безименния е хлътнал. Отпред заради камъните, които са ти сложени, не са ти изравнили ръката с топчето, когато е трябвало да се изравни. И безименният изглежда вдурнат. Тук в началото зоната на стреса няма никакъв гел. В свободния край едни натрупани камъни. Изглежда много странно. Котрето по същия начин, никакъв гел нямаш в кутикулата и в зоната на стреса. Гелът ти и материалът ти като цяло отива в свободния край и се създава ефект на някакъв нокът тип лопатка. Изобщо не е добре маникюран, не е изпипан, не е окей и това е, което мога да кажа. Съжалявам, наистина нямам какво мило да кажа по този маникюр, просто понякога, колкото да се опитам да изкарам мили думи от себе си, те не идват. Няма откъде да дойдат. Да, това е. Сега, за тези ногти, както виждаме, трудно бих говорила, тъй като качеството е ужасно. Затова, хора, моля ви, пращайте ми снимки на имейл. По Инстаграм с такова гадно качество аз нямам какво много да кажа. Въпреки че в този случай имам какво да кажа, защото въпреки гадното качество веднага виждам грешки. Зумвам ви, надявам се и после монтажиста да зумне хубаво на палеца. Искам да погледнете какво се случва отдолу на палеца. Това, по мои скромни изчисления, най-вероятно е изградено с горни форми. Когато не знаете как да изграждате с горни форми, допускате точно такъв тип грешки. Палеца и отдолу е пълен с гел, който се е изсипал между нейния естествен нокът и самата форма. Тази изотинка, която виждате, е ръб. Граница, която се създава между възглавничката на нокътя и самата форма, когато след като се залепи формата, не се обърне и гела не се отнеме отдолу. Затова е важно, когато изграждаме с горни форми, винаги да обръщаме нокътчето отдолу, след като запечатваме, буквално фиксираме за 5-10 секунди отгоре нокътчето, обръщаме и изчистваме излишния материал, за да не стават такива грозни неща отдолу. Не е окей да пуснем клиента ни от салона, изграден с горни форми, той да си обърне отдолу ногтите и те да са ужасно грозни. Това е грозно, това не трябва да се прави така и не е редно. Освен, не просто е грозно, между другото, да има такъв гел отдолу, това прави вашите ногти нестабилни, защото когато гелът е изсипан отдолу и вие имате натрупан материал отдолу, ногтите автоматично изглежда дебел. Вие няма да сложите най-вероятно още материал отгоре, защото той вече си изглежда дебел така или иначе този нокът. И тук отгоре ви остава много тънко и въпреки, че нокът визуално изглежда дебел, зоните на стреса не са подхранени с достатъчно гел и вашия нокът става нестабилен и най-вероятно ще се счупи. Друго на ръка е, че просто не изглежда добре като цяло структурно сложено. Другия палец, който виждаме, отново го зумвам, погледнете за какво говоря. То се вижда от тази снимка, прекрасен пример е тази снимка какви ногти не трябва да правите. Само като го погледам този палец колко е плосък, няма структура, няма апекс, няма нищо. Той е един плосък нокът и някъде ето тук в свободния край се подава някакъв гел, който не трябва да е там и въпреки, че изглежда тънък и плосък, в случая някакси да изглежда дебел, което е странно, но отдолу е пълен с материал. И даже точно където е границата между нейния естествен нокът и изградената част, може да видите как има леко вдлъбната част, която се получава това въпросно ръбче, за което говорих отдолу, защото когато има насложено ръбче отдолу, то просто създава грозен ефект и отгоре. Това, което мога да кажа за ногтите, виждате, че и другите не изглежда добре, веднага мога да се заям да кажем, той показалец е същия, средния коренно различна форма, котрето го виждаме колко зле е направено, то в точки на врастване там са припилени 3 пъти. Така че и за този маникюр няма много какво положително да кажа, но в случая
поне имаме негативен пример какви ногти не трябва да правим. Благодаря ви много, че гледахте този епизод. Очаквам ви скоро в следващата част. А междувременно напомням, ногтите ми изпращайте по имейл. Имейл написваме То е написано в описанието, както и тук на вашите екрани. Надявам се да се видим следващия път и до скоро! Ама не казах да напишат нещо в коментарите. Не забравяйте да ми оставите своето мнение в коментарите. Мислите ли, че понякога съм прекалено сурова, когато оценявам ногтите ви, или мислите, че съм реалист всъщност? И не забравяйте да ми напишете в коментари какво искате да видите от мен в следващите епизоди. Както казах в началото още, освен да оценявам ногти, смятам да направя друг тип видеа, но все пак ме е интересно да чуя вашето мнение. Какво искате да видите от мен? Може би някой модел на ногти, може би как изграждам, може би само как оценявам. Не знам, но напишете вие в коментарите, очаквам вашето мнение.